Вафли. Вала, колко място имаш в телефона? Има 8 гигабайта. А, добре. Бавно се запътуват 8 гигабайта. Само тук да ми откачи. Айде, да прибия. Бърле, аз съм свикнал. Аз тук колко съм изтърпал. Секунда са. Да. Давай. Ехе. Ага. Бил, майка. Бал Владимирски, не знам какво сме направили, обаче... Води ли се? Яко. Има ръкавица, бе. Прибирай. Чакай, Влад, чакай. Прибирай. Да ти дам ли ръкавицата? Прибирай. Прибирай. Давай, след този волан, давай. Бързак лево, кала. Дай газ на мой да почва да почва. Предното ли ти е включало, май? Дай си, добре, давай се. Изключи ти раздатката. Влизай вътре му я държиш. Абе, това съм много. Ще можеш ли сам? Не ти трябва този. Ето е с този волан, давай. Давай, чисти. Да. Добре си, изправяй. Добре си. Газ. Добре си. Дай! Газ! Абе, стига! Не трябваше да връщаш изобщо. И все пак си добре. Бягай с действие зад него. Газ! Добре си. Илийка, ей ти телефона.